Ново събитие в Клуба на пътешественика за Южна Америка. Датата е 18 септември, часът е 7:30, вход свободен. Събитието е в отговор на днешното събитие, което се проведе отново в Клуба на пътешественика за Южна Америка, за моите 7 месеца из Южна Америка. Благодаря на всеки, който отдели от времето си, за да дойде, да участва в презентацията. Благодаря от сърце. Аз все още съм наистина без думи. Съжалявам, че нямаше места за всеки. Именно за това пускаме ново събитие. Входът отново е свободен, както казах. Презентацията ще бъде съща. Може да направя малки промени, но ако сте присъствали днес, няма нужда да присъствате следващата седмица. За днес, който присъства, много ще се радвам на обратна връзка. Какво ви е харесало, какво може би сте искали повече, какво не ви е харесало, всякаква обратна връзка ще ми бъде изключително полезна, тъй като това ми беше първата презентация. Много ви благодаря за тези, които ще дойдат четвъртък. До скоро и следващата седмица очаквайте да обявя дати за представянето на книгата из цяла България.